Имаше, ние изчезнаха. Ама айде, мамо, ти няма ли да... Тя не яде. Абе, не мога да стигна до Ади, ти си голем дълги. Чекай да има. Ама тя не иска, бе. Не иска ли? Да не обърнете маска. Там направо чашка ще губа. Ани как си. Знаете ли какво? Ще ме бутам. Айде, Ани, хапни го, мамо, ти накрая. Вижте какво. Най-добре от тая страна да минете, Кирчо, ти тук лампата опира, Стояне. Елате от тая страна, че там опира лампата, не може. Какво? Той си влизна в устата му сам. Това е борба за живот тук. Айде, взимай. Ама влизна си тък самичко. Не искаш ли кажа, че да свържа да те лъскам? Важното е да затвориш устата. Няма да го хапвате, тя ще си го хапне. Затваряй устата, бе. Ама сега така няма да го засилваш. Ани, затваряй, бе, мамо, устата. Ай сега дай Надева да го извади. От тях ще го изваде. Отмъщението винаги е сладко. Военна база Ходжкинс. Лапка, дай. Дай сега да сложим халдичка. Ама ти не си честен. Защо да е честен? Преди малко да го Ти си тази страна, ти от тази страна. Айде. Да не бе бутните Ани само от Един е бутане. от едната страна, други от другата страна. Някои хора Само да го лапни. Не обичам. Лапкай. Йора се крие. Ани, тия двамата ги ти изядат тебе. Ги ти изядат. Не дойде. Аз съм 3 точки са. Да, Кирчо, дойде, ама ти не знаеш как. В момента, в който ти чупи, затваряш устата просто.